Ако не сте започнали да гледате китайски анимета, да знаете, че изпускате изключително много. Последните години виждам, че Китай инвестира изключително много в анимациите си, които те наричат донхуа. Те много често са базирани на китайски легенди, култура, бойни изкуства, философия и имат един собствен визуален стил, който на мен лично не ми допада много, защото е направен от комбинация от 2D и 3D, което понякога ги прави уникално красиви, докато пък друг път въобще не можеш да ги гледаш, защото изглеждат много странно. Физиономите на героите, движенията им, атаките им, като цяло абсолютно всичко. Здравейте, аз съм Аниме Краско и днес ще ви дам няколко китайски анимета, които ще ви скрият шапката и си заслужава да видите. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и не забравяйте 10% отстъпка в BOOM.BG с моят код KRASKO10 или линка долу в описанието. Защо трябва да дадете шанс на китайските анимета, ли пита? Ами, заслужават си. Да, много често и аз си казвам, не, езика не ме кефи. Защото друго е да слушаш Шенг-шанг-шонг-шунг и друго е Банкай Катен Кьокоцу Карамацу Шинджу. Но китайските анимета или донхуата, ще ги наричам китайски анимета, защото е по-лесно, всъщност наистина си заслужават. Особено ако говорим качество на анимацията, защото в повечето случаи техните анимета изглеждат невероятно, просто превъзходно. Имат едни от най-забележителните битки, които може да гледате. Demon Slayer, One Piece, Attack on Titan не могат да стъпят на малкият пръст на някои китайски продукции. Въпреки това, историята на повечето китайски анимета не е от най-престижната, но анимацията повечето пъти винаги е на ниво. Ако е анимирана 2D, а не е техният 2D, 3D комбиниран стил. Нещо, което е тъпо за китайските анимета е, че много от тях нямат кой знае колко добър сюжет или като цяло нямат нужда от такъв, защото имат брутална анимация и хората гледат заради битките, а не толкова заради сюжет. Пример за това е новото китайско аниме Super Cube, което всяка битка е абсолютно умопомрачителна, особено тази на 7 или на 6 епизод, която беше феноменална. И само и единствено за това си заслужава да гледате Super Cube, заради битките, защото са вау, но пък историята е толкова тъпа, че заспиваш на нея. Което се разказва за един пич, който намира едно купче, това купче му дава някакви супер сили и когато той събира други някакви си кристали, ги синтезира в куба и става по-силен, като получава различни физически способности. Аз все още не съм го изгледал, то все още излиза, но си заслужава да го гледате само и единствено ако искате да гледате брутален екшън. Други китайски анимета, които си заслужават, освен Super Cube, защото имат готина анимация и имат що годе добра история, са, например, Daily Life of the Immortal King, което се разказва за Wang Lin. Това е нещо, което също трябва да преглътнете. Освен езика, странните имена, които буквално не схващаш. Шонг Шинг, Джанг Джинг, Джон Джан Джин и така нататък. Все едно пускаш някакъв тиган по стълбите, човек. Да, това е нещо, което още не съм свикнал, въпреки че вече изгледах 3 китайски анимета. Но както и да е, The Daily Life of the Immortal King, Wang Lin е гениален младеж, достигнал ново ниво на култивация. Култивация е нещо много често срещано в китайските анимета. Това е процесът на духовно и физическо усъвършенстване на човека, чрез който той се развива духовно, чрез с физическа сила, магически или свръхестествени умения, дълголетие или дори безсмъртие. Има манхуи, в които един пич толкова много култивира себе си и толкова много извисява себе си, че от 90 годишен дядка тялото му буквално се преражда и става млад мъж. И е като достигане до божественото. Повечето китайски анимета и манхуи всъщност са вдъхновени от тяхната култура. И имат постоянно точно такива тропи, като култивация и така нататък. Да, The Daily Life of the Immortal King. Пича е на 16 и се стреми да постигне спокоен живот в гимназията, но е толкова силен, че привлича само вниманието около себе си. Бих казал, че е по-забавно от останалите, има яки битки, има добра анимация, като цяло е поредното overpowered main character аниме, но пък има интересна история и хубава анимация. Второто, за което си заслужава да видите, е Link Click. В него Чън Сяо Ши и Ву Гуанг управляват студио за фотография, където използват способността си да влизат в снимки и да преживяват миналото на клиентите си. И те така разрешават проблемите на клиентите си, без да променят миналото. Има много яка анимация, много е добре направено това аниме, има 2 сезона. Следващото е The King's Avatar. То е в една MMORPG игра, се развива действието. Има много добра анимация. Историята е за Есу, който
се оттегля от това да бъде ветеран в въпросната игра, създава си нов герой и ти го виждаш как се развива. Това е. Fog Hill of the Five Elements, това е едно от най-добре анимираните неща, които съм гледал през живота си. Най-вероятно ви е излизал това аниме и някои от битките там. Там се разказва, че в древни времена чудовища дават на избрани хора способността да контролират 5 елемента. Следва се историята на тези избраните, които се борят да защитят света от заплахи, използвайки силата на елементите. Има брутална анимация, такава, която е изключително уникална. Битките са на друго ниво и има 2 сезона, които са по 4 епизода и двата и си заслужава да го видите. Просто е щастие за очите ви, когато гледате това аниме. Толкова е красиво. Още едно китайско аниме, за което и Кинга говореше, The Old Devouring Whale, където Фан Ли Сяо е предаден и убит, но се преражда с цел да разкрие истината и да възстанови своята секта. Не секта като някаква секта, дето да такова дявола, ами секта, те се наричат секти, самите групировки на бойни изкуства и така нататък. The Old Devouring Whale е покемон, само че китайски покемон с по-яки чудовища и брутална анимация и битки. Много е яко, заслужава си да го видите. Caesar 7, това ако не сте го гледали и не го видите, не знам какво чакате. Той има и китайски, и японски, и английски дублаж. Той е едно от най-забавните неща, които съм гледал като цяло. Това е едно от китайските анимета, които са забавни. То пак е с бойни изкуства. Последното, което в момента излиза и в момента го гледам и е брутално, което прави нещо много яко в анимацията си, съчетава 2D и 3D анимация, като прелива от едната в другата и примерно в началото на епизода е 3D, който 3D е супер добре направен, супер красиво е и е жестоко. Не е на китайски, а е на японски, което е още по-яко. И най-якото е, че когато става напечено и когато идват истинските яки, брутални аниме битки, това просто се флипва свича човек и става 2D анимация, която е на нивото на Demon Slayer. Просто е феноменално. To Be Hero X е свят, където героите черпят сила от доверието на хората, рейтингите определят тяхната мощ. И колкото по-силен е героят, толкова повече доверие имат хората към него. И най-якото е, че не се разказва за един герой, а се разказва за няколко истории на няколко героя и те как са станали герой и се съчетават и в момента излизаш, има 24 епизода и нямам търпение да видя колко брутално ще е това аниме. Китайските анимета заслужава си, това са малка част от тези, които си заслужават, а най-вече ще си заслужава Lord of the Mysteries, което излиза юли месец, което ще е толкова добро, че ще има 30 000 фрейма в всеки един епизод. Като за сравнение, ако не знаете какво значи изобщо това, епизодът на Solo Leveling Беро срещу Сънг Джин Ву имаше 17 000 фрейма. Тоест представете си, че всеки епизод на Lord of the Mysteries ще бъде по-добре анимиран от Solo Leveling. Така че това е единственото, което трябва да знаете. Дайте шанс на китайските анимета, защото те наистина си заслужават. Някои от тях, повечето са доста траш, но това са едни, които може да видите. Пречупете езиковата бариера и е хубаво да започнем всички да учим китайски, защото все пак те започват да доминират света. А сега ми кажете, ще гледате ли тези анимета?